И здравейте хора! Включвам се от новия ми апартамент, който ще се готов. Чак се ще стам. Но да започнем с това и какво ще е там. Първо, това е нормално. Трешня, тук имаме блед коридора. И тук ще е спалнята. Ето тук ще е коридора, това голямо място. И се вижда и двора. Продължаваме на следващата част от кухата. Това е грешника, който е празен, както разбира се. И продължаваме към хола. Тук също има прозорци с врата. Тук ще е кухнята, разбира се, няма нищо. А пък тук дивана, 1000 контакта има сложени. Тук отгоре има яка картина и пердета. Ето тук ще е телевизора, бития пол. Тук долу сигурно някакъв скрин ще има. И отгоре 3 лампена, 2, 3 с полей. Продължаваме следващата обиколка с навънка. Тук са прозорците към комшиите ни. Тъй прозорците в спънята. И още един същия прозорец, който води към тук. Сега стигаме до ето тук, където планираме да е някакъв офис. Не сме решили точно какво ще е. Но дайте ли в коментарите. Аз предполагам за склад и за външна баня. Това предполагам. И продължаваме тук. Вървите към навън. Ето го и самия блок, в който ще сме. И довиждаме.